Добър ден, всички братя и сестри. Нека да се помолим. Мили Татко Исусе, ето аз грешна разбира моя грешен глазък, като добър, че сме живи и здрави, мили Исусе. Ти бъди се с нас, благослови всички на църквата, Господи, благослови пастора, помажи умствените и Господи Исусе, Бога ще благодаря. Моля, Татко, ти бъди се с нас, благослови Господи, дечицата ни, мили Исусе, благослови всичките Господи и нека бъде върят и не е молита. Уважаеми присъстващи, братя и сестри в Господ Исус, отново днес имаме време, което трябва да бъде благословено в църква. Бог каза, нека всички да доведат новородените си деца, за да го представят пред Господа Бога. И ето, че днес едно семейство проявиха желание това да се случи. Искам да питам семейството, минал ли е старейшина във вашия дом? Знаете ли какво означава бебето да е благословено? Поемате ли ангажимент пред Бога и пред църквата, че ще възпитавате детето си в пътят на истината? Амин. Обещавате ли, че никога няма да му пръщате идва на църква? Благодаря. Скъпи мои приятели, а ние като църква имаме обещанието, което даваме на всяко бебе, че ще се подкрепяме, ще се молим за това дете и родителите и дано когато дойде времето да се завърне нашия Спасител и Господ, всички да бъдем заедно на небето. Сега нека да се справим, моля се место да мина отпред. При мен да дойде брат Зафир, не го вижда. Брат Зафир, тук ли? Идва, добре. Нека да мине брат отпред, за да се помолим. Небесни Господи, моля те да благословиш малката Беатрис. Амин. Знам, че всичко е в ръката ти. Ето, поверяваме това бебе също. И те моля, татко мой, за това малко агънце, да се намери място сред голямото стадо на народа ти. Боже небесен, благославяй, моля те, с мъдрост и родителите, да възпита детето си в богобоязливост, да възпита детето си в пътят на благословението и истината. Нека това дете, татко, да бъде винаги ръководено и водено от духът ти. Нека във всичките дни на живота си то да уповава на тебе и ти да бъдеш неговата защита и канара. Моля те, пази детето от зло и помогни, Господи, там, където ще расте, да расте в мир и небесно благословение от тебе. В заслугите на Исус, нека това дете да бъде винаги, Господи, закрилено и пазено от теб, заедно с неговите родители, чрез Христа те моля. Амин. Детето за Господа дадено. Благодаря, може да седнете. Всеки път, когато старейшината дава и връща детето на родителите, казва едни важни думи. Вземи това дете и го възпитавай за Господа, може да бъдат полезни за възпитаването на бебето. Радвам се, че решихте да благословите вашата дете в нашата църква, разбира се. Радвам се, че сигурно, че дядото на обществото, което ви гледа в момента онлайн, Бог да благослови него и вас, разбира се всички. Искам да ви поздравя с един стих, който се намира в числа 6 глава, 24 до 26 стих, разбира се. Господа те благослови, не те опази. Господа осияй с лицето си на теб, вдигни лицето си на теб и да ти яде мир.
Бога и когато ви застава пред нас, разбира се, пред нашия великия Бог, ще ви дам нещо, което там опише. Да не го забравяйте никога. Амин. Скъпи родители, казваме го на всички, сега и на вас. Пазете най-грижливо това, което ви даваме като свидетелство, за да може, когато детето порасне достатъчно да разпознава доброто от злото, да му обясните неговото преживяване тук, тези снимки, на които тя ще иска отговори, да ги поясните, да знаят какво преживява и се надявам, че наистина това ще бъде едно ново начало, един нов старт за небето. За всеки дом и това са нашите скъпи деца. Затова на него му дължим хвала и благодарност. Каним църковният хор да направи това.
тази прекрасна песен. Това е моята любима песен, благодаря на тях. Слушам много песни, но тази песен, която слушам, просто се развълнувам. Благодаря още веднъж за тази песен. В началото ще поздравя малката Бетрис с един текст от Свещеното писание. В Матей 19 глава, стих 3. Той с 18 глава чуди това, което казва Словото Божие там. В същото време учениците дойдоха при Исус и казаха: Кой е най-голямо в Небесното царство? А Исус повика едно детенце, постави го посред и казва: Истина ви казвам, ако не се обърнете и не останете като дечицата, никак няма да влезе с Небесното царство. И така, който смири себе си като това детенце, той е най-голям в Небесното царство. Нека родителите един ден наистина да се смирят пред Бога. И както брат Борис, знам, че той в момента ни гледа и изпитва радост, така изпитва един ден голяма радост и за вашето крещение. В началото ще започна мисионери, които човечеството е познавало. Джонатан Ливингстън. Той е проповядвал в Африка, в Южните морета. И когато вече и е казал: Моето сърце остава завинаги тук. Дано наистина и нашите сърца да ги дадем на Христос и винаги, винаги да бъдем с Христос. Преди около една година да ви разкажа историята на тази проповед. Преди около една година е да не вали дъжд. Свърших молитвата и тогава не се мина и 5 минути съм казал на Бога: Господи, колкото може дъжд да вали. Започнахме да събираме столовете, колоните и Ja, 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 ja